Здравейте! Днес ще ви отведа на едно духовно място. Да, навярно вече сте прочели. Това е ступата на просветлението в село Плана. Ступата е типична за източното движение будизъм. Тя не е храм, а е символ на просветлението и олицетворява нашия дълбок стремеж да реализираме пълния потенциал на ума си. В будизма има 8 различни вида ступи. Ступата на просветлението, известна още като ступа на победата над Мара, отбелязва постигнатото от 30 годишния принц Буда просветление от дървото Бодхи. Казва се, че той е победил изкушенията и атаките, с които демонът Мара се опитал да го отклони от целта му. Тази ступа се счита за най-важната от 8-те. Останалите 7 вида са лотосова ступа, ступа на множеството врати, ступа на слизането от небесата Тушита, ступа на великите чудеса, ступа на помирението, ступа на пълната победа и ступа на Пари Нирвана. Ступа София се намира в село Плана, на 30 км от София. Монументът е издигнат през 2015 година под практическото ръководство на лама Олени Дао и духовните наставления на лама Шераб Гялцен Ринпоче. Открива се по време на специална церемония, в която двамата лами активират ступата. Интересно тук е, че ступа не може да бъде построена навсякъде. Необходимо е да се намерят определени знаци и именно те са отредили място на ступа София да бъде точно в село Плана. Ретрит центърът и неговата околност носят белезите на благоприятно разположение според традицията на линията Карма Кагю. И наистина, посещавайки ступата, можете да усетите как гледките към заобикалящите планини успокояват вашето съзнание и ви отнасят далеч от всички проблеми на ежедневието. В случай, че сте стигнали до края на видеото, не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете. Благодаря ви, че бяхте с мен, Миткон Трип, и до нови приключения!